Видяхте, тръгнахме вече. Елате с нас. Заедно с оператора Даниел Недялков ще ви заведа почти в сърцето на Балканите. Благоевград. Благоевград е почти географския център на полуострова. А наоколо са едни махали вселена. Например, онези легендарните 50 на село Лешко, откъдето е Иван Караджов, автора на Тих бял Дунав. Това не го знаехте, нали? Ще говорим за правото на общината да стопанисва общинската земя, тя да определя цената на един декар с Атанас Камбитов. Този градоначалник стана кмет на 2016-та. Той, струва ми се, знае как да продължи. Ще говорим за сина на Лудата. Това е само цитат на една от книгите на Владо Каперски, който пък знаеше как и кога да спре. И преди 17 години напусна града, Благоевград, напусна редакциите, телевизията напусна и се засели в своето имение там, срещу предела на Рила и Пирин, да търси предела, ще видим какъв. Ще шием и дантели в село Лугода, ще ви срещна с възпитаници на Солнската гимназия, но най-вече ще си спомним за предишните и възпитаници от ВМРО, защото не аз и нашия екип, а историята е свързала ВМРО и революционерите с тази легендарна трета национална гимназия в България. Разбира се, вкусът към смели начинания и в земеделието, и в днешното, и в това минало ще водят, когато говорим за община като Благоевград. Тя има около 20, т.е. не около, тя има 29, все още се водят села, на 100 км южно от София по пътя за Солун и Атина. Там е този най-голям град на югозападна България. Обаче сега решавам да обърнем сценария в това издание. Един невероятен изгрев над Благоевград ни подсети да започнем първо с писателя, като отидем там на предела на Рила и Пирин. България, как би говорила правдиво, ако снимаме само на плочките на големия център в Благоевград, който, знаете, преди години заради дипломатическия корпус бе направен така монолитно и внушително. Говори България, може би, от своите махали вселени. Ето подножието на този невероятен изгрев след индустриалната зона на града. Искам да потърся другото лице и отиваме, може би, в селото с най-много махали и невероятни българи, които са произлезли от него. Село Лешко. Оттам е писателя Владимир Каперски. Оттам е дори, ето, това сигурно не го знаете, автора на Тих бял Дунав. Тръгваме. Отласна ни един изгрев към невероятното Лешко на 20 км от Благоевград. Подсети ни, че времето може да бъде рязано на едро, но може да бъде като забавен часовник. Всъщност, това е тема на много от книгите на Владо Каперски, на неговите документални филми, на личните му търсения на журналисти или просто на човек. Как да не се затрием в безвремието на времето, когато приначаваме явленията, отдалечаваме ги от техния корен, за да ги вкараме в безпристрастна историческа статистика. Последното беше цитат на негови лични мисли. Аз си направих експеримент в това интервю. Дадох му 5 минути и засякох. 5 минути да изброи какви забележителни българи са се родили в това изчезващо Лешко, точно срещу предела на Пирин и Рила, на края на България, другия и край. Започваме интервюто след тези 5 минути. Засичам часовника. 5 минути. 5 минути наситени с история, с герой. Седнали сме точно срещу предела. Те ще се окажат цяла вселена, тези малки махали на изчезващо България. Да, това е най-странното и всъщност това е моето откритие. Аз тук се чувствам като конкистадор. 17-та година и непрекъсто откривам пластове, които са преплетени с фактология, с паметници, руини, с предания, митове, с измислици, но всичко това е голямата истина за живота. Моята теза поначало за историята, защото съм по образование и поприще в голяма степен историк, е това, че историята е една голяма река, но най-бистите си капки
водни събира от тези местенца, махали, селца, паланки в България, където са корените на нацията, където най-много се съхранява по обясними причини духа на една нация. От чист извор. Моля? От чист извор. Да, и колкото по-близо вече става до голямата река, толкова се замътнява водата, защото там се намесват вече други фактори, политически, пропагандни, идеологически, които така гледат на миналото от позицията не на истината, а на така пристрастите си интереси. Добре, сега аз да мълча. Щом се добрахме до тук и сме точно на предела между Пирин и Рила, няма кой по-добре да говори. Аз млъквам. Владо Каперски е бил от двете страни на микрофона. Лешко. Това е достатъчно като паролата. Така звучи. Когато попаднах тук, се влюбих. А вие? Кога? Как? Моето влюбване не е от пръв поглед. Това е по-продължително така. Среща, изучаване. Просто преди години се заселих. Това беше едно заселване, което така на повърхността изглежда от случайните неща, но когато човек започва да се осмисля целият житейски път, осъзнава, че всъщност никак не е било случайно. Напротив, водила го някаква сила. Дали над нас, извън нас, или вътре в нас, или двете сили са се схванали за ръка и са ме тласнали, за да ме прогонят от града, защото аз, който се смятам човек на продукт на градската култура, в един момент усетих, че всичко, което е трябвало да преживея в града, съм го преживял. Не, че сега не го преживявам, но вече го преживявам, както ти каза, от тази страна, от на селото към града. Тоест, смениш ли погледа, нещата наистина се обръщат и ги виждаш по много различен начин. Лешко беше над 50 махали. Вие сте написал... всъщност, вие водете колко книги и кое ви поразява? Ето, 10 години по-късно ме поразява, че ги няма къщите по махалите, а те вече бяха заплачени. Това е точно, точната приказка. Най-поразителното е обезлюдяването и бавното умиране на селото. Но не бързам да... така да слагам маската на опечаление, защото има надежда. Махалите са се обезлюдили и то пред очите ми. Аз живея вече 17-та година. Възрастните хора починах. Говорим най-вече тук Горно Лешко, защото те са Долно и Горно. Долно все още има, това е компактно събрано. И какво има? Защото ние от града губим представа за има. Какво е има? Двама, трима, петима, колко махали? Ами има махали, където няма никой. Да. Тук над мен има една махала, само една възрастна жена и около нея така децата и сина и дъщерята и идват. Всеки ден при нея има човек почти. Има повечето, няма нито един човек. Тук има една Караджова, откъдето между прочим е роден автора на химна на Тих бе Одино се вълнува. Има само един човек. Той гледа крави, продава млеко. Той, и... добре, що ме хванахме тази нишка, той, този автор, какво му се е случило, като излязъл от Лешко? Накратко, вкратце. Първо, значи, не е това случване, което ако днес излезеш от Лешко. Защото ако днес излезеш от Лешко, все едно излизаш от така едно печално място, преди както казаха, умиращо. Той тогава, когато излязъл, това е било едно изключително жизнено село. Сигурно поне 2000 човека. Това е края на миналия век, т.е. дори на 19-ти. И тъй като Лешко е много будно просветно место, тук е имало едно от първите килийни училища с светски прояви, изобщо по българските земи, второ в цяла Македония. И той е получил тук основното си образование, след това е получил едно добро образование, включително и в Българската солонска гимназия, където е бил учител по пеене, изключителен родолюбец, революционер, член на вътрешната македонска революционна организация и сега също има много родолюбци, но... Как се казвал? Кой?
Иван Караджов. Сега казах, има също много родолюбци, но те са в политиката и са платени родолюбци повечето. Докато той, неговото родолюбие е в това, че е написал музиката на Тиби Одено се вълнува, както каза. Една песен превърна се в хим, която е пее целият народ български и поколения наред. Исках да кажа тогава, когато той е напуснал, той не го е напуснал от това, че селото се обездодява, а защото усеща в себе си някакви пориви, трепети, за да даде нещо първо на себе си, като образование, като духовност, като така обществена енергия и след това да даде на обществото, главно тук на българите в Македония, като остава, както знаете, още 3-4 години под османско владичество. Ето го все пак списъка. Фолклористи, революционери, смелчаци, авантюристи, взрив от бележите българи, които са гледали в детството си ето тази среща на предела на Рила и Пирин, на някакво ново начало, изложеното до тук от обстоятелствата, на свободата и робството, на Вселената и малкото Лешко. Като се поставяме с околните, то е някакво явление. Наистина, аз се чуда, имам някакво обяснение. Първо, защото тук той е доста откъснато и много стар, още от античността тук има поселение. Второ, тук никога турци, владетелската таките етноси, не са се заселвали. Дори тук има една пещера, една дупка, където ако случайно замръкна някакъв османски чиновник или просто някой ловджия, те считали за свой дълг, не особено хуманен, да му видят сметката и го пускали вътре. Кои са от тук? Моля? Кой е родом тук? Ами от тук е, тук е първо на начин на около 200-300 метра под мене, на пряка линия, така наречената Хайдушка махала. От тук е един от първите български академици, ако не и първия, Антон Поп Стоилов, който е фолклорист, етнограф, историк, който между прочим открива първообраза на история славяно-българска в Хилендарския манастир, в Зоградския, прощавайте. Значи има тук науката, твърди, че това е големия също професор Йордан Иванов, но не е. Той стига до първо образа на история славяно-българска оригинала 1904 година, 1902 година, две години преди него. Там има посещение академик Антон Поп Стоилов. От тук са Иван Караджов, говорихме за него. От същата, между другото, махала Хайдушка са двамата големи революционери, Петър и Сандо Китанови. Сандо Китанов загива в 1906 година в сражение от другата страна на границата, сега Република Македония, с големия така водач на македонското освободително движение Даме Груев. Това е моят молитвен кръст, това е. Защото тук оставаш в един момент сами с татко ти отгоре. Там някъде между стената на Рила и онази с кръста в собствената му стая, в последната къща на Лешко, сред пейзаж, който не можеш дълго да се лъжиш с малки куци, човешки истини, Владо Каперски е по-близо, може би, до божествената мяра за човека, през каквито и ридове на покаянието да го води тя. Загадната и в някои от книгите му, например, Синът на лудата.
Първата книга е «Водолен вихър». Тя е една книга с кратки есета, поетично, философски, прозично. Втората е «Страхът и ти». Втората ми трудите от разкази, което е според мен е тогава усещането вече за това бягство, където като си, за себе си като си анализирам нещата, вече това е градско-селски истории. Третата е «Синът на лудата», тя е документално-публицистична, биографично, родова, където така присъствам аз вече малко по-безсрамно и лично, рода ми и изобщо, но през погледа на личния ми поглед и на моето поколение се описвам да разказвам историята на нашето време, на нашето поколение, което е от времето на Тодор Живков социализма с преход 89-та година та до след 2000-та година. Връщаме се сега към визитката. Всъщност тя започна от това село Лешко и перипетиите в живота на Владо Каперски. Но днес ще ви припомня, този град възниква като панаир, градът на два големи университета. В миналото той е бил на най-смелите, понякога авантюристични и революционни духове, знаете ги имената. Ще научите нещо за един от истинските върхове на духа през Възраждането, църквата Въведение Богородично, където беше истински дар да се снима. Може би точно в градския парк си струва да направим това припомняне. Сигурно и минаващите тук жители на града знаят, че той е възникнал на място на панаир. Трети век римски император Гордиан получава прошение през 238 година от жителите на Скаптопара. Те са наричани гресити. И от това прошение става ясно, че точно тук няколко пъти в годината се правят многолюдни панаири. После сидването на славяните градът замира, а след османското завоевание от 15 век на мястото на Скаптопара има град с многочислено население. Вижте каква дълга редица от имена, с които е назовавано това място. Джума Базари, Джума Баня, нататък следват Орта Джума, Горна Джумая и да кажем Джумая означава петък. От цитираното прошение там в парка на града разбираме. Селището се е намирало в едно много привлекателно място сред гори, полета и топли, лековити минерални води. Цитирам, сред води най-пригодни не за разкош, но за здраве и гледане на телета. То съществува до 6-7 век, когато поречието на река Струма е завладяно от славянските племена. Наричат се стримонци. Траките се претопяват от тях. В този период се издига новия военно-административен стопански и културен център Стоп. Той съществува като град през цялото средновековие. Демографските промени започват през втората половина на 18 век. Особено са динамични в началото на 20 век, когато от околните села се преселват занаятчии, търговци и те заселват днешния красив квартал Вароша. Там всяка къща е история. Сърцето са историческия музей, църквата и къщата на Георги Измерлиев. Да надникнем! Георги Измерлиев, македончето, е не само емблематична фигура за нашия град, той е най-значителната личност, която се е раждала в нашия град. Неговия живот е изпълнен така с премеждия, макар и съвсем кратък. Той увисва на бесилката на 25 годишна възраст. Но неговия живот е емблематичен с това, че той има много възможности за развитие и за кариера и като учител, и като военен деец в Одеса, но той предпочита да посвети младия си живот на освободителната кауза. По тази причина той става помощник апостол и военен инструктор в Първи Търновски революционен окръг и като такъв най-вече известен Георги Измерлиев
Македончето с тази своя дейност като един от организаторите на тази априлска епопея. За съжаление, неговата апостолска дейност, която той развива на територията на Първи Търновски революционен окръг, продължава само 3 месеца, тъй като извършено предателство, той е заловен и на 28 май 1876 година увисва в Горна Оряховица на Бесилото. Един интересен факт, който така свидетелства за неговото присъствие на духа, за неговия стоицизъм и силен дух, това е, че преди... След като е поставен на бесилката, той самия си слага въжето на шията и изрича заветните думи, колко е сладко да се умре за свободата на отечеството. Градът е освободен след Балканската война на 5 октомври 1912 година. След войните и промяната на политическите граници, турците напускат града, а заедно с тях и другите етнически групи. В същия период се изселват и българите от Беломорска и Вардарска Македония и масово се заселват точно в югозападните предели на България. Въведение Богородично. Тази църква наистина взема централно място в града, Вароша, а и в българското възраждане. Построена е на мястото на по-стара малка църква, към която е имало метох на Рилския манастир. Имало и килийно училище. Изгражда се в продължение на 4 години от 1840 до 1844 от майсторите Доне и Христо от село Стоимирово. Стените на църквата, те са зидани от ломен камък, споени с хоросан. Изписването е траяло на 2 етапа от 1882 до 1889 година. Тя била построена така с... доброволната помощ на всички горноджумайци. Искам да подчертая един факт, тъй като в момента се намираме в двора на Измерлиевата къща, че бащата на Георги Измерлиев, Димитър Измерлиев, също е давал средства за построяването на тази църква и тя е забележителна не само като архитектурен и живописен паметник, но и като един духовен център за нашия град. Приятели, в Благоевград има едно много съкровено място, не само за благоевградчани, за цяла България. Това е третата национална гимназия в България, бившата Солунска. Тя е истинска сцена на балканските перипетии с преместванията си от град на град. И тя не е просто някакъв дребен штрих от лицето на града. Тя е изражението. Знаете, и общините, и местата, като хората. Има хора без лица. Търсят си ги все още. Благоевград си ги е намерил с тази гимназия още през вековете. И така, продължаваме беседката точно в дни, когато се навършиха 145 години от рождението на Гоце Делчев, а пък на 2 март с един музеен урок ще бъде отбелязана и 140 годишнината от началото на руско-турската освободителна война. Отбелязвам, поздравявам веднага тези, които работят в музея и гимназията са в тясна връзка. Да разказваш за община Благоевград и за региона, без да спреш поне за миг пред бившата Солунска гимназия, където сме сега, би означало нищо да не си чел, нищо да не знаеш за този регион.
Аз признавам, попрочитала съм, но най-важно, живяла съм няколко години тук и съм учила точно в тази гимназия. Бившата Солска гимназия всъщност е третата национална гимназия в България. Тя възниква веднага и съществува и по времето на Пловдивската и Априлската гимназия в Габрово. Солунската бивша гимназия, как е, историята е просто преплетена с драматизма на откъсване от снагата българска, от територията, пренасянето й, нали, от Горна Джумая в Сушица, после пак през Петрич. Две думи за значението на Солунската гимназия през вековете в историческия път на България. Солунската гимназия заема специално място в културно-просветната история на българския народ от създаването през 1880 година, където най-голяма заслуга има нейния първи директор Кузман Шапкарев до последвалото движение в Струмица, в Щип, в Петрич, после тук 1920 година. Тя е рожба на много голями фигури в нашата история. Достатъчно да споменем името на Гоце Делчев, на Даме Груев, на Борис Сарафов. Ето една история на вплетена връзка на гимназията и на ВМРО. Първите революционни деци на ВМРО са възпитаници на гимназията. Има и друга нишка. Преместването и от Солун от град в град, това е достойно за цяла телевизионна пиеса, за балканските кърви, перипетии, рани. На 3 януари 1903 година в Солунската гимназия се провежда таен конгрес на ВМРО. Тъкмо на него се решава и Линденското въстание. После Сърбия, Гърция, Черна гора се обръщат заедно срещу България и това се оказва последната година за гимназията в Солун. Тя е преместена в Струмица. Последва Ньойския договор. След него Струмица остава извън пределите на България. Учителите напускат и се установяват в новия административен център, тогава Петрич. Градът е пълен с бежанци, условията са трудни и не се намират лесно помещения. Управителният съвет предлага гимназията да се премести в Горна Джумая и това се случва през 1920 година. И от Струмишка, смесена, през октомври 1925 година, гимназията става Горно-Джумайска смесена Свети Кирил и Методий. Накъсана съдба. Съдба на път, паралелна с бежанските потоци на Балканите. Гимназия съдба на Рило-Пиринския македонски край. Тя започва в далечната 1880 година, когато по идея на Кузман Шапкарев, който е първият и главен учител, и Методи Кусев, и с съдействието, разбира се, на екзарх Йосиф I, в Солун се създава Солунската българска мъжка гимназия, чието наследник е било едно малко махленско училище, българското училище в Солун. Солунската гимназия се преплита с революционното движение в Македония, с това, че тя всъщност ражда революционните дейци, ако мога така да се изразя. Тъй като още от 1887 година, още от първите й випуски, се създават революционни кръжоци, чието ръководители и членове са съответно учениците. Борис Сарафов е един от основоположниците на тези революционни кръжоци, който в последствие е ръководител на Върховния македонски комитет, който е един от главните действащи лица по време на Илинденско-Преображенското въстание. В последствие той е член на главния въстанически щаб по време на въстанието, но неговия житейски път минава през Солунската гимназия като един от учредителите на тези революционни кръжоци. Непосредствен негов приемник, ръководител след неговото завършване на гимназията на революционния кръжок, пък е Гоце Делчев. Кмета на 2016-та, господин Атанас Къмбитов, той не е земеделец, финансист и лекар е с много практика в това отношение, но в случая той има една много сериозна позиция за общинската земя, как да се стопанисва, каква юзда да има върху цената и да има ли изобщо. Ето сега начало на този дебат за сега в кметския кабинет. Аз съм опонент. Кмет
Град Благоевград има своя атмосфера, своя гама. И санирането на блоковете не е само стягане на сградите. То носи много дух и за междублоковите пространства и задължава. Кметът Атанас Камбитов възнамерява да продължи и точно това изведе като приоритет, когато му честих за пореден път, че е кмет на 2016-та. Това е важно. Точно това бе начало на разговора. Може ли така ясно и точно да ни кажете с какво става по-тежка тази корона в началото на 2017-та, а после пък ще се похвалим? Не бих казал, че променя каквото и да е. 2016 година беше много успешна за община Благоевград. Може да го кажем и с известна доза самочувствие. От една страна работим много добре по Европол програмите. На старта сме региони в растеж, движиме се много добре. Между другото, преди няколко дни подписахме, може би сме първата община в страната, имаме вече реално избран изпълнител и започваме реализация на един от проектите по региони в растеж. И може би това, което най-натежа, това са резултатите по националната програма, така нареченото саниране на сградите. Благоевград смело расте, вече е скочил до 108 хиляди. Да кажем, че от тях 16 хиляди са македонски граждани, но основният прираст е сериозен, само че е открито. Той е за сметка на запустяващите села, което не е новина само за Югозапада. И така, кое в този подновен и доста повишен демографски плач, така е винаги преди избори, може да бъде реална стъпка за спасяване на спасяемото? Като казвате демографски плач, не трябва да плачем. Това е естественият ход на нещата. Ние не може да сме изключение. Казвайки Лешко по една или друга, просто по случайност, майка ми от село и знам колко е красиво, но това са нормалния ход. Може би трябва да се обръщаме, да запазваме и сгради, да развиваме селски туризъм, това, което се опитваме да правиме в момента. Малко цифри за селския туризъм и условия. Цифри не е, но подробности. Цифри конкретни не мога да цитирам, но с оглед на това, че тук идват постоянно, през нас минават инвестиционните намерения, има един ръст, има едно обръщане към този вид туризъм. Не на последно място, защото вие сте агротиви. Радващото е, че все повече млади хора започват да се занимават с земеделие, с животновътство. Това прави впечатление. Каква е ролята на общината? Да улеснява целият този процес. Ето ви сега две спорни теми. Кметът Камбитов, защо Благоевград и други общини да нямат право сами да определят цената за декар земя под аренда? Защо тази сума да е закована с закона за собствеността и ползването на земеделските земи? Говориме за наем. Има праг на наема. Значи, министерство казва 6 лева. По-ниско не може. Аз питам защо те трябва да определят цената, наемна цена. Не за продажба, не говоря за продажба. Найма, след като ние сме решили, общината решава, че един лев с цел да стимулираме било млади земеделци, въобще хората, които искат да се занимават. И ние не искаме от това да печелиме, имаме достатъчно приходи, общината стои добре, това е наша политика. Кмета пита. Продължаваме, но този път с категорично и втора теза по темата, моята. Защо мораториумът забранява продажбата на общинска земя? Нима имаме нужда от прът в намеренията да дойдат големи инвеститори. Ето и втората теза, моята. Не е ли рисковано да разпродадем последната чиста българска земя? Тя е българска, преди сега да е общинска. Няма ли държавата други механизми да задържи крупните, сериозните инвеститори? Ето ги две тези. В добронамерена среща, сега на една кметска, голяма маса. Но тя може да бъде на още по-голяма маса. Надявам се на дискусии, а не по-бурна и маса за битки. Да чуем. Мораториума за продажба на земеделска земя. Да, един аргумент, че ще се разпродава, но когато има сериозни инвестиционни намерения, когато хората искат да инвестират, трябва да го има този механизъм. Тя е безценна българската земя. Ние сме последните върху златна земя. И като си я продадем... Не приемам подобен начин. И мислим така мандатно... Не е мандатно. Защо да е мандатно? Ето конкретен пример ви давам. Български инвеститор, много сериозен,
не казвам името, в винопроизводството, 7000 декара за лозови масиви. Не можахме да реализираме сделката. И къде е проблема? Къде търсиме едва ли не опасността? Тези земи в момента пустеят, иначе идвайки засажда, хора обработват, означава заетост, идвайки след него идват и други. А в момента какво правим? Отпусти, по-пусти, защото нямаме никакъв механизъм, ние сме ограничени. По принцип до 10 години може. Добре, той би могъл много да печели, да създаде, да продаде и навън голям винар за 10 години. Той е голям. Аз съм финансист. Да. И лекар, и финансист. 10 години за подобна инвестиция, тя не може да се възвърне. Значи всеки бизнеса има едно правило. Това, което се влага, трябва да има възвръщаемост. Трябва най-простичко казано да има печалба. Има и други механизми, освен разпродажбата на земя. Те са държавни механизми на кредитиране, на изкупуване на продукция. Ето сега протестират животновъдите. Това е един от проблемите. Аз не казвам, че това е панацея и това решава всичко, но един реален проблем, който всяка община се сблъсква. Може да се реши, ефектът ще бъде положителен, вярвайте ми. Колкото до всички други механизми, между другото, земеделието е един от големите печеливши от това, че България влезе в Европейския съюз. Община Благоевград е сред набедените, сред малкото, но сериозно набедени общини от онази злополучна и така и непроменима наредба. Помня, с нея започнахме предаването «Говори България» преди 2 години. Когато основният град е с над 30 000, малките махалички и селца, като например това прекрасно Лешко, едва ли не се броят от градски тип и общината е урязана, няма право да кандидатства по програмата за развитие на селските райони. И за капак, урязана е и от оперативна програма «Околна среда» по друг принцип. Чуйте. Казвайки малките села, тук вече е действителен проблем. Малките села не бяха допустими и не са и по програмите на Министерство на околната среда, защото са под 2000 еквивалент жители. В един момент се получава така, че тези села не могат да бъдат... нищо не може да бъде направено и финансирано с европроекти, може да се прави само с собствени приходи и с евентуално проекти по ТГС-та, трансграничното сътрудничество. Това и правиме, между другото. Ето две основания, които карат кметът Атанас Камбитов да се съсредоточи главно върху трансграничното партньорство и спортните намерения. Благоевград наистина е с намерение да стане голям спортен център. Намеренията, вече имаме проведените разговори с Българо-американската банка, е да закупиме ски съоръжението, лифтовете, така, на ски зона Картава, която е на 25 км, между другото една от най-дългите писти на Балканите. С ясната нямаме амбицията да сме конкуренти на Банско, но идеята е да затвориме региона. Да предлагаме на тези, които идват на гости на Благоевград и на хората от Благоевград, всички видове спорт. Един вид се превръщаме в една спортна дестинация, не само уикенд дестинация и всичко това на 100 км от София при изградената транспортна инфраструктура. Трансграничното в момента, преди 2 дни да бяха колегите от Делчево, подписахме и започваме изграждане на енергийно ефективно осветление в 4 от селата по граничните. Лето осветление, така нареченото лето осветление, с всичките ефекти, с около 200 000 евро е проекта. Между другото, проекта беше класиран на първо място от 2013 проекта, така че... Поздравления, кои са селата? Пожелаваме им на виделина. Да. Падеж, Покровник, Зелен дол и Логодаш, всички тези села от покрай границата. Вчера плетохме дантели в Логодаш.
Еми, в този ред на мисли, от тук на сетне на лед осветление ще могат да плетат по-докъсно. Запазих си за десерт, приятели на Говори България. Завършваме разходката в община Благоевград с това прекрасно село Логодаш. Чухме, скоро ще бъде електрифицирано. Бързам да го честита, защото жените в този край вярват лесно. Такива са надарените хора. И така, как се шият дантели там? Тя се е научила от нейната тетка. Тетката е живя 100 години. А па са имаме ние тетка, която е 100-ната година. Тук у село. Жива, Слогода? Жива, да. На къл, на всичко жива. Ето селото от кога е? Колко е богато, старо? Селото беше големо, но не мога да кажа откъде носи думата Логодаш. Питала съм стари ора, нали, имаше едно време, беше големо селото. Са вече не е толкова както иде, но не знам откъде носи думата Логодаш. Да ви излагам, не знам. Се дига задри, доле леди, се дига задри, Да. Бехме по-голема група, но в момента две жени са болни, даже три. Пет бехме все постоянно тук. Едно време бехме от 40 души, па станаваме 30, па 20 и така, така, така. Са сме вече трите. Аз съм баба Веселина, която мога да кажа, че съм водачката, така, ама на знанията, а това е водачката на песните. Божурка, другото е сестра ми Гуна. И така, се надяваме, се ходим, пееме и да се похваля. В Сапарвя баня имаме първо место, понеже сме ние най-автентични. Пеем акапелно. А в Невестино имаме по второ место. Колко към 30 000 са били участници, ние имаме второ место. А сега влезе в капана. Кажи ми какво е автентичен? И какво е капелно пеене от Логодаш? А капелно без всякакви музикантни неща. Ага. А па автентично, понеже това, което го носиме всичко от старите баби. Това е шита дантела, нали? Това е шита дантела, това е ткана кошуля, това е сая домашна, това е скотач домашен. Ето, кръстат. Бито, като домашно. Истина, родна. Да, народно, което са го ткали нашите мами и баби. На мен да си кажа от секървата ми. А футата съм си я ткала. Ой, море, служба, служи, море, светиле, брели. Та дантела не е логодашка. Да бъдем откровенни. А моята майка е кюстандилка. Там е всичко, там са шопската носия, всичко е с такава дантела. И най-напред мама мен ме научи като дете, после аз я научих нея. И тук, ние тук дойдоме в Логодаш 55-та година. Обаче, я като ги видя тук логодашките моми, на всичките уших, като е на таквия кръпи за младоженец. Нали, на сватбата такава се даваше кръпа. На сите моми Логодаш уших, тук може да съм 15 чифта ушила. Това се шие с ушиечка игла, всичко от тънка макара. Колкаво искаш, толкова скушиш. Аз да се похваля, това си ми идва вече от... От само себе си моделите да изменувам. От тук от друг модел, я па при нея друг модел, тук друг модел, якичките друг. Това отвътре си ми идва. Аз казвам от и благодаря на Бога, че ми е дал така умение. И да си кажа, бяме ги подфърлили вече. Но преди 10 или 15, след речем може и 20 години, гледам едно предаване по телевизията «Бръкни на баба в съндък». Викам, я си бръкна в моя съндък. Знам, що има. И от тогава така замах да шия на блузи. Нали, на бродирана блуза, ушиеш тук
на блуза, защото не можеш те се нанося да ги носиш. Ами на бела бродирано нещо от платно, все от платно гледам. И сега наносих на баяна блузи, на нея направих тогава и на другата ми сестра направих. Ете, на това съм се учила. Сега не мога да го направя такова ситно. Това ми е детиска. Какво е, наградник ли? Много красиво. Не, тен, това за ръкав за кошуля. Пак е ръкава. Да. Пак ръкав. Това съм го правила като дете. Завършваме. Подкрепете ме. Вие знаете, всяка трета неделя от месеца в Говори България правим една кинолектория. Колебая се. Пишете ми. Това е имейла, който ще видите. Искам вие да изберете героите, които ще участват в кинолекторията. В нашите филми Дар и Род. Те са за невероятните български занаяти. Защо невероятни? Те са вероятни. Щом има поне един в тези села и градове, които обикаляме с екипа на Говори България, значи ги има, те се случват. Те са вероятни. Пишете ни.